Днес посрещаме на гости най-добрата домакиня, най-важния гост, жената с най-вкусните сърмички и най-хубавата баница. Днес посрещаме свекръва. Мамо, ти попроси да говориш така за баба. Ти въобще не си толкова зле, колкото Венци казва. Готвиш много вкусно. А ти с какво каза, че направи турската розетка, Михайла? Ами с много любов и щипка старание. И какво ще да правиш, ако ги нямаше, Денито? Горкото ми момче. Ти не се смей, отутре само ти ще готвиш.